Здравейте, аз съм Боби Рулинов. Започва новата поредица Купа без задръжки, посветена на мачовете от турнира Сезам Купа на България. През моя поглед ще видите мачовете от началото и областните групи до големия финал на националния стадион Васил Левски. Ще ви разкажем за големите моменти, големите герои, паметните мачове от Сезам Купа на България. Започваме обаче по много любопитен начин. Безпрецедентно журналист влиза в един футболен отбор още от самото начало, за да играе наравно с футболистите, да се впише в колектива и да усети Сезам Купа на България отвътре. След малко ми е представянето за Вихър Николово. Екшенът започва. Ако отстраним сега Гложене, после с отбора в втора лига. Направо ще... Жребия след малко. Горе, заповядай. Благодаря. Изключете телефоните. Добър ден на всички. Добре дошъл, Боре. Искам да... Много благодаря. Много се радвам, че така уважи нашата покана. Това е твоя екип. А сега отговорността по-голяма. Купата на България. Да, в сряда имаме матч, който е част от турнира за Купата на България, в който ти ще вземеш участие. Тук с мен, заедно с теб, са настоящия треньор на Вихър Николово Бисер Ефремов. Биска, честит играч, нов, стар. Благодаря. Добре, въпроси има от журналистите. Иван Боянов, Дир.бг. Как ви се струва възможността да прескочите още поне един кръг от турнира Сезам Купа на България? Да, това е едно определено предизвикателство, защото знаете, че тук играят отбори от всякакъв калибър. Със септември Гложене матч ще е много труден. Ще имаме един лек бонус, че играем на собствен терен. Специално за теб много фенки от Чипровци, Берковица, Монтана. Какво да им кажем, да стискат палци, да викат за тебе, но все пак да внимават, че си семеен. Да, семеен съм и даже след матча трябва да пътувам за Рим, където Евдокия Попадинова, която е футболистка на Лацио, там ме чака. Така че фенките да се радват, да се наслаждават. Аз съм зает обаче, така че трябва отстрани. Но пък да гледат предаването и пак да изразяват любовта си виртуално. Пресконференцията беше готина, обаче след малко трябва да преминаваме и към действия. Съвсем скоро тренер фитнес теста малко. Да. Гледам по програма 5:30 ли? 5:30, да. Господин Конов, сега да ме разведете и с Николово. Мариус Конов, на 54 години, секретар на община Монтана. Човекът, който преди 20 години връща Вихър Николово на футболната карта. Както знаеш, село Николово се намира на 5 км от Монтана и тази близост до града предполага и това, че има много млади хора, което е голямо предимство за едно село. И църквата на хубаво, високо място над селото. Така е, тя е на доста години, над 400 години. Тук се спазват всички традиции християнски. Друго голямо предимство на селото, ти предполагам, знаеш и това ги интересува младите хора, е това, че интернетът е оптичен и е много на високо ниво. Аз без интернет просто не мога. Хубава разходка направихме. Мен, понеже знаеше, тренировка ме чака, тепърва да се доказвам пред треньори, пред играчи. Освен да похапна, да заредя сили. Заради очакваме от теб попадение, задължително други ден. Аз знаеш какво обичам да казвам, когато играя нападател? От мен 0-0 имате. Едната точка е сигурна, назад вече се оправите. Назад, каквото стане, да. Дойде и времето за обяд с един от големите благодетели на Вихър Николово, Диман Георгиев, след пресконференцията. Сега ще хапнем и ще видим кой ще бъде един от потенциалните съперници в следващия кръг на Вихър Николово, където вече се включват и професионалните отбори. Диман Георгиев, на 51 години, основен благодетел на Вихър Николово, заместник-кмет на община Монтана. Димане, здрасти! Здрасти, Боре. Поразгледах Николово. И как е? Не, ми хубаво, хареса ми. Обаче и за футбола сега да си поговорим и за отбора. Добре. Много важно в нашия отбор е приятелството. Много публика събираме, живот и здраве ще видиш и на първият ти матч с Вихър,
прескочите на 30 септември за Купата на България. Добре, дай да видим жребия, защото... Айде, до сега го гледах аз. Така ли? И? Да. Успя ли да видиш срещу кого играем? На 30 играем срещу Септември Гложене. Победителят от този матч отива срещу Спартак Плевен. Така, сериозен отбор обаче. Много сериозен отбор. Диман обаче бързо ми казва да не слагаме рибата в тигана преди да сме я хванали и да се концентрирам върху предстоящия матч срещу Септември Гложене. Хапвам, имам още 2 срещи и на стадиона. Всяка съблекалня си има лидери и аз като нов човек в отбора трябва да се срещна с лидера на Вихър Николово, а той съвсем не е случайен човек. Александър Александров. Александър Александров Вош, на 51 години, бивш играч на ЦСКА и Емполи, легенда на Вихър Николово. На такова ниво кое прави разликата? Кое е важното качество? Бил съм във всички групи, в най-различни първенства, като имате предвид и италианското, знаете, бях в серия А в годините, когато беше много силно. В нашото ниво на българския футбол с такова настроение играят, че просто още не съм изгубил интереса от играта като повече наблюдател вече, защото просто не ми позволяват физическите възможности, но все пак някой път се налага да покажа някой от моите умения и майсторство. Кажи ми някакъв твой любим момент от Купата на България. Най-големия ми успех, това е 93-та година, както казвам, в Благоевград с отбора на ЦСКА. Спечелихме Купата на България срещу Ботев Пловдив. Беше пълен стадиона. Сещам се от едната страна беше цялото, като слизахме от автобуса, цялото беше жълто, Ботев имаха около 5-6 хиляди тогава фенове, от другата страна червено. 1-0 победихме с гол на километри и така взехме купата. Сега ти предлагам за малко да оставим кафетата и на терена, понеже имаш и джитболно игрище, да, имам, да чукнем по 1-2 пъти. Та и аз от големия футбол да се отъркам малко. Айде да ме видиш. Така. Оп. Чакай, аз също дроп ще ти външния много обичам да забивам, така ето гледай. Чакай, Вече съм в Монтана, където след малко ще направя и първа тренировка с отбора. Преди това обаче трябва да се видя с президента на Вихър Николово, Георги Славчев, а след това трудните неща. Фитнес тест, среща с отбора и първа тренировка, на която трябва да впечатля момчетата. Президента на отбора. Коя година е създаден Вихър Николово? Вихър е основан 58 година. Първият отбор е играл на една поляна с импровизирани врати. Това е един артефакт, който от 60-те години. Интересното в случая тук е, че има водачи, които са същевременно и финансови благодетели, въпреки че е било преди 10 ноември. Братът на Стилян Петров има картотека в Вихър Николово. Ето до това как се стигна. Актуална картотека. Той играе, когато има възможност. Иван Петров, брата на Стилян Петров, има картотека в Вихър Николово. Разбира се. И сега най-деликатният момент е да не съм седнал на някой на мястото, понеже във всеки един отбор, всеки футболист има място, обаче ако дойде някой по-стар, ще трябва да се преместя. Или понеже още не съм се доказал да се привличам прав, докато на терена не покажем, че заслужаваме да има място в съблекалнята. Хайде на тест! Традицията повелява новобранката да носи топките. Нищо странно няма, Бобка. Ще направим един тест, все пак трябва да те провериме как си кондиционно, функционално, технически. Технически? Да, ще направим един тест. Тук при нас малко по-характери, има футболисти, които са играли, да кажем, приличен, сериозен футбол за нивото на България. Тук слагаме скоби, че сме аматьорски отбор. Събираме се да тренираме 1-2 пъти в седмицата, но да кажем сега летният период е по-труден, защото всеки си работи, всеки си ходи на почивки. Айде, ето го първият тест. Това го давам на моите деца, като дойде едно дете при мен, иска да се запише с футбол с баща му, му фърлям топката.
И дали ще ето го хване първия сърце, тест. нали? Ето го първия тест. Нюха към топката. Нали да... Ако има нюх към топката, веднага започва да работи с краката. Ако е като мен, Ако е като теб, я хваща с я ръце хваща първо. с ръцете, да. Супер! Идеално, екстра. Айде, последно ще направим това нещо. Добре. Хоп, хоп, хоп. Пак на всяка крачка пипаме. Чисти движения да правим. Дигаме главата с тръба. Супер! И сега най-елементарният тест давам на децата. Пак по същия начин. Да кажа, че мен учител ми е бил доцент Мадански. Казва, че един футболист, ако не може да играе квадрат 5 на 2, класическия квадрат, и не може да жонглира, казва, ориентирай го към нещо друго. Да. Няма лошо, вика, ама не може ли да играе квадрат и кръчета, вика, може да я вика в друг спорт. Ама да знаеш, че тук съм много напред. Тук добре ли си? Да. Гледам аз във Фейсбук. Така че... Да. Значи супер, супер. Така. Това се справяш идеално. И доцент Мадански ми могъл да бъде. Доцент Мадански има едно клипче, да. Гледаме го. Мушкаш му е там между краката. Ами... Супер. Така визуално да си представим, че това е партньора от среща. Искаме да оцелиме горната града. Ето, идеално. Докосно. Перфектно. Айде! Ще направим спринтово бягане 30 метра. Добре, трябва спринт да направя Да. до теб. Да, спринт максимално до мен. Добре. Готови? Дай. Чудесно. 4,84. Ще те приеме за сега в отбора. Добре, трябва да се доказваш непрекъснато. Сега събираме нещата и вече трябва да отидем в съблекалнята, да те представим пред отбора и да видим колектива. Дали ще ме приеме? Знаете ли това момче? Момчета, здравейте! Тая вечер на тренировката той трябва да покаже защо е тук. Каквото зависи от мен, аз ще го покажа на терена, но казах, че ако има някакви забележки, след това има и банкет. Там може да се реванширам по някакъв начин. Там ще разберем дали можеш да пееш. Да. Но се стягаме за битка, за здрав матч. Гложене са, имаме информация, че са агресивен отбор. Излизаме сега, ще направим 10 минути едно бягане, 2 отбора, стандартна тренировка, нищо по-различно. Аварийната група е най-отзад. Разцъкахме след тренировка с Денис Изикиев, императора, и с Емилиан Иванов, двама от основните играчи на Вихър Николово. Кажи само какъв е девиза тук на местните, защото е много интересен. Вие живот си живеете, натам ние тук само ядем и пием. Този девиз императора откъде идва? Ами тук от отбора, ето и той ме нарича Адриано. Само се чакаме някой нещо да направи и всички го грабваме. Да? Вече сме готови. Предстои ни мач срещу Септември Гложене в сряда. Съперник, който от трета дивизия. Какво очаквате от матча? Те тук, които са идвали на този терен, си тръгвали винаги сърдити, нали? Знаеш, чуждо село и кучетата бият, така че малко по... И предстои най-важното нещо за деня, защото сме ожеднели, изморени, по една биричка. Ама нали знаеш математиката, една бира какво означава, няколко бири какво означава? Искам той да ти каже неговия девиз за едната бира. Кажи. Значи аз моят девиз е следния. На един крак се не ходи, за да видиш задължително две, а и саджак на два крака няма, трябва три. Добре, дайте тогава бързо да се къпаме, се оправяме и да отиваме към кръчмата. В края на деня в кръчмата на отбора, където са едни от най-хубавите и най-сладките моменти. Тя си ме чака. Айде, здраве! Как е, имаш ли сили? Имам сили, а сега мисля, че още повече ще заредя. Витамин Б! Витамин Б!
Вътре имаме стена на купите. Да отидем да я видим. Не е лошо да добавим още една тази година минимум. Добре, да отидем да видим стената. Айде! Ето тук един рафт е останал още за купи. Значи имаме 5-6 турнира на мини вратички. Купата на България е специално место ще дарим за... Трябва да я делим, да. Момчета! Калина, излизат ли мачовете? Не, душа! Емко! Да. Колебай се на матча ти дали да бъдеш капитан или Пато, ама първо ще се посъветвам с Пато. Не. Имаме си капитан. Очаквах такъв отговор, благодаря. Да, така. Мислиме да вземем купата. Да играме